Започваме с пикантната тема – релефни тела и гладки мозъци. Предстои ви да оплакнете очи в цвета на българския мъжки културизъм, който за съжаление няма има шанса да стане цвета на българската научна мисъл. Но не берете грижи. За сметка на това тези мускулисти мъжаги могат да бъдат много по-женствени, дори и от Софи Маринова.